Тино, с какво настроение и с каква нагласа се събуди тази сутрин? С нагласа, че предстои нещо красиво. Който има очи да го види, нека го види. Ние никога не сме се изправили срещу това да има коалиция, срещу това да има приятели, срещу това да има хора, които да са се познавали. Това са нормални неща. По-скоро, както хора от това племе, така и от другото, сме имали коментари срещу един модел на едно мини общество, което и в по-големи размери наблюдаваме често и в нормалната си среда. Се надявам хората, които следят за полука от цялото това нещо, също да имат очи, да виждат красивото и да не ги натъжават някои неща, а напротив. Защото обичта към играта, съответно и към живота, никой не може да ти я вземе.